Ето ги майсторите вече тук те. Свалят грамите, качат новите. Ето и вратата. Идем от вътрешната страна. Т.е. от външната. Добре е. Прозорците. Трипластови прозореца съм поръчал. За зимата да са добре. И за старици. А там и не другите. Правят ремонти. Наскоро купиха един апартамент тук. Той е по-голям от моя. И му правят ремонти на него. Ще да дадем да видим какво става горе. Бачкат слагат. Те слагат новия. То още не е сменен. Вратата и тя трябва да се смени. Ето тук всичко е добре станало. Абе, честно да ви кажа, чисто работят. Ето. Програмата ще е с камерна. Там има нещо. Тук то ще се запълни. И така. Става работа. Малко панорамката. Това е от мене, приятели. И ще се включваме. Айде, чао за сега и да не забравяйте да се абонирате за каналчето.